Добро, дами и господа! В този прекрасен слънчев съботен ден се намираме пред Първа езикова гимназия. На ежегодният, за пети път провеждащ се вече Ден на отворените врати от Първа езикова гимназия. Нека да видим какво са подготвили за нас учениците на Първа езикова гимназия и управата на гимназията. Заповядайте! Всички са добре дошли да ни посетят и да се насладят на този прекрасен ден заедно с нас. Така че нека да видим какво има тук. Здравейте! Бихте ли слушали с нас как види състезание по лингвистика и какви са вашите впечатления от него? Сравнително добре мина, задачите не бяха чак толкова трудни, освен на втората част, и хора се разбират добре. Нашата тема цяло нямаше проблеми, се надяваме да спечелим. Това звучи невероятно. И бихте ли искали да дойдете отново до година и да опитате отново късмета си? Ето това е настроението днес в Първа езикова гимназия спрямо състезанието по лингвистика. Всички са изключително вдъхновени и щастливи и дано наистина имат добри успехи. Пожелавам и всичко хубаво! И сега един от волейболистите участвали на тази годишното състезание по волейбол. Бихте ли споделили с нас какви са вашите впечатления от организацията и провеждането на волейболния матч? Организацията е страхотна. Има добратен салон, много добра фасада и съдействието е добро. Като цяло всичко е хубаво. Това са ми основните. Благодаря много за това интервю и успех в спорта! Инициатива на учениците от 8 клас. Саждане на цветя, за да може атмосферата в гимназията да се подобри и двора да стане по-зелен, по-красив и по-приятен. Вижте отблизо тази прекрасна дейност. Трета поредна година младите надежди, а именно бъдещите ученици на Първа езикова гимназия, седмокласниците, имат възможност да направят тест по български език и математика в стаите на Първа езикова гимназия. По-късно ще се проведе презентация и където учениците имат възможност да гледат под микроскоп и да разгледат тези чудесни макети. Нека ги видим отблизо. Госпожа, имате някакво листче? Вижте какви чудесни макети са изготвили учениците от Първа езикова. Аз само да го сказвам на средата. Може да се насладите на тази експозиция, като посетите стаята по биология. И също така може да се насладите на презентацията, която започва по-късно. Ето, нека разгледаме този модел. Какво мислите за модела? Има неща, които аз нямам. Определено това не е така, защото всички имаме много от това от Първа езикова гимназия и за това са тук. Със сигурност. В кабинета химия се провеждат зрелищните експерименти. Нека да видим какво са подготвили тази година учениците за нас. Макет на вулкани, всякакви химични експерименти, които грабват окото мигновено. Това е нещо, което не бива да пропуснете, ако сте на ден на отворените врати в Първа езикова гимназия. Гарантирам ви. Госпожо Гайдарджиева, първият ни въпрос днес е
Какво ви вдъхнови да изберете литературата за ваша съдба и професия? Нямам конкретен повод. Цялото ми възпитание от най-малка възраст е минало през и чрез литературата. Моите баба и дядо, Бог да ги прости, бяха учители и всъщност от наистина най-ранна възраст четенето, а в последствие и писането, защото който чете в някакъв момент и прописва, се превърна в моя начин на живот. Сега много е силно да се каже съдба, но от друга страна е и вярно, защото литературата всъщност е възможно най-хуманитарният начин за постигане на познанието. Благодаря ви. Вторият ми въпрос е свързан с предходния. Бихме искали да ви попитаме как пребиваването ви в първа езикова гимназия се е отразило върху професионалното ви ориентиране и като цяло изграждането ви като личност. Значи, аз не съм завършила първа езикова, аз казвам, че съм обитавала тази сграда, когато тя беше друго училище. Да. И основното си образование съм завършила в сградата, а не в институцията първа езикова гимназия. Ученическите ви години повлияха ли на професионалното ориентиране в училище, изучаването на литературата? Знаете ли го от малка? Винаги ми е увличала литературата и всъщност пред мен и други алтернативи не е имало, освен това да уча литература. Макар че семейството ми настояваше да уча право, но тази материя никога не ме е увличала. В крайна сметка, когато работата ти е удоволствие, това е най-важното за един човешки живот, освен семейството, разбира се. И третия и последен въпрос, относно това, което обсъждахме. Как досегът на кръга мисъл с немската литература е повлияло на българската култура като цяло? Значи, поколението на Пенчо Славейков и доктор Кръстев е едно от най-силните поколения в историята на българската литература. Тук имаме предвид не само четворката мисъл, с изключение на явно всички останали завършват западноевропейски колежи и университети, но и по-младите последователи на кръга мисъл, като бъдещия професор Боян Пенев, един от най-ерудираните ни проникновени критици Владимир Василев и редица други. Това са най-образованите представители на българската интелигенция, които действително влизат в директен досег с постиженията на западноевропейската философска и художествена мисъл. И всъщност, когато се връщат в България, те преживяват една така сериозна драма, тъй като всичко тук на българска почва им се вижда доста регионално, доморасло, периферно. И една от основните им идеи и цели е да европеизират българската култура. Какво значи европеизират? Да я вкарат в диалог, да я поставят в европейски контекст, защото това са, освен всичко, освен че са много ерудирани и образовани, те си дават сметка, че българската култура има много високи постижения, особено в лицето на Пейо Яров, Пенчо Славейков. И това са хора, които не страдат от типичния балкански и български комплекс за малоценност. Напротив, още докато излизат творбите на Яров и Пенчо Славейков, те правят всичко възможно да ги канонизират като етапни имена в българската литература. Много ви благодаря за отделеното време, професор Гайдарджиева. Аз също ви благодаря.